Мазните ще започнат да се топят пряко в зависимост от здравето и баланса на вашите хормони. Защото мазнините за тялото са оцеляване, резервна енергия. И то няма да ги освободи, няма да освободи тази енергия, докато не се увери, че е в безопасен режим. Може да отнеме около месец преди теглото да започне осъзаемо да намалява. Но през това време енергията ви ще се увеличава, ще се чувствате по-силни, ще имате по-малко пристъпи на глад и настроението ви значително ще се подобри. В началото има само загуба на течности, да, това е така. Следва фаза на възстановяване, където няма толкова загуба на тегло, но има повече енергия, сила, по-малко пристъпи на глад и подобрено настроение. След това започва реалното изгаряне на мазнини, т.е. след около 20-30 дни. Масна тъкан се използва само когато е абсолютно необходимо. След като захарта като гориво я няма, изчерпане. Тялото винаги използва складираната или приета захар като приоритет преди да премине към мазнините. Това е основната причина хората да не отслабват. Повечето работят на захар. Трябва първо да изчерпите запасите си от захар, преди да получите достъп до мазнините си. Така работи тялото.